Пожарите стават все по-мащабни и все по-чести. Причината – климатичните промени, казват експерти. Повечето пожари са причинени от човека. В Европа делът им е 95%, сочат данни на Европейската информационна система за горски пожари. Според същата система, 2022 година е втората с най-много пожари в Европейския съюз след 2017 година. Изгоряла е площ в размер на над 800 000 хектара с 86% повече спрямо от 2021 година. Пожари е имало в 26 от 27-те държави членки, всички без Люксембург. Очакванията са броят им да се увеличава с повишението на температурите. Репортаж на Мария Георгиева и Кристина Налбантова. В Хасковско само за месец пламнаха близо 170 пожара. Заради многото огнища в края на юли в областта бе обявено и бедствено положение. Сред големите пожари беше и този между Сусам и Татарово, обхванал близо 16 000 декара. Огънят не стигна до къщите, но изплаши хората. Винаги, когато бъде пожар, селото е притеснение, защото всеки момент може да дойде до къщите и да изгори къщите и те да изгори, да се казва. И до днес причината за огъня не е ясна. Пожара може да тръгне от всичко, от слънцето, от някакво стъкло, от все от нещо може да стане в тая жега. Не вярвам в тази жега, при тези тръби, умишлено да тръгне човек да пали. Това е, за мен не е нормално. Дори и да не е умишлено, по много начини човешката небрежност може да доведе до пожар, казват климатолози. Интересно, че дори от изгорелите газове при силно форсиране на автомобила, дори крепътните треви могат да се запалят. По-далеч от огън в тези горещи летни дни. Барбекютата на открито са една от предпоставките за пожар през летния сезон. След възникването на пожарите, климатичните условия могат да доведат до разрастване на огъня. Когато имаме малко валежи и много високи температури, растителността изсъхва, горската растителност, тревите изсъхват и вече имаме една добра база. Ако имаме искра, да кажем имаме суха мълния, може да се запали такъв пожар. И вятъра тогава вече, другия метеорологичен фактор, вятъра може да го разпали доста сериозно. Най-много пожари избухват през месеците август и септември, но заради промените в климата и зачестяването на горещите вълни, експертите очакват този период да се удължи.